всички, защото някои вероятно са влязли по време и на молитвата. Много ви благодаря за това, че отделихте време за самите себе си, за вас, не за мен. В тези празнични дни, където всеки се настройва или пък някой някъде навън и се е пуснал, някой може би е с гости, но предпочете да бъде днес с нас. Знаете, че това е предпоследното ни събиране. Последното ще бъде на 27-ми. Във вторник няма да имаме събиране. На 27-ми ще приключим годината с Дехран. Той ще говори тук. Днес ще ни говори Сашо, на когото Бог му е дал много. Много хора се насърчаваме от него. Той ще ни насърчи тази вечер. Заповядай, Сашо. Ще ми е драго да останете до края, за да можем да направим и молитва по случай тези празници за някои сираци, за някои бедни хора, да се застъпим за света с молитва. Заповядай, Сашо. Благодаря, брат Митко. Добър вечер на всички брати, сестри и приятели, които сме тук онлайн в групата. Бог да ви благослови. Нека цялата слава да бъде на нашия Бог, Богът на Авраам, Исак и Яков. Наистина тази вечер ще говорим една тема, която в момента виждаме, че целият християнски свят, особено в Западна Европа, празнуват така наречения празник Коледа и християните го наричат Рождество Христово. Ние ще видим какво казва Библията по този въпрос, или изобщо показва ли нещо Библията. След това ще отидем наистина откъде идва този празник и защо днес това се твърди по църквите. Другия въпрос, който може би тази вечер няма да засегнем, може би някой от братята, ако има тази информация, някои други часове след Нова година ще отворя тази тема относно истинското рождение на Месия, защото Библията има достатъчно информация, ако ние знаеме и я прегледаме през еврейските очи, ние ще разберем наистина кога се е родил Исус, защото Библията не мълчи по този въпрос. Ще говорим за Коледа, ще говорим какво казва Библията относно Коледа, след това ще видим едни характеристики, свързани с Коледа и символите на Коледа и самият Месия Христос. След това ще погледнем как буквите стават числа през еврейската гематрия и накрая ще кажа моето лично убеждение, какво правя аз, и накрая въпросите ще отговаряме общо. Аз тук не съм някакъв богослов, от който имам 4 вишета, не съм папа Франциск, не съм пастор, аз съм Сашо, едно обикновено момче и надявам се всички, на кой Бог му е дал повече, да разсъждаваме и да приложим как ние днес, като вярващи в Бога, трябва да се отнасяме и как да приемем тези неща. Защото все пак живеем в този свят и трябва да се съобразяваме с някои неща не трябва, защото Библията, нали знаете, Павел в своите послания често казва: преобразявайте се, не се съобразявайте, не любете света. Какво означава това в техния контекст и оригинал? Това са вече приложната част. Не знам как е в Германия, в България, ама тук в Лондон нещо налетя, някакъв леден вятър и преди да вляза къщи, бях малко навън на чист въздух, размишлявах и изведнъж дойде една ледена вълна и имах чувството, че съм на Северния полюс при дядо Коледа, защото си настроих психиката на тази тематика, която ще говорим. Вижте, аз ще кажа факти, история, Библия. Аз казвам това, което съм убеден, това, което съм чел, сравнил, проверил. Това е през моите очи, през моя ум. Не налагам това, което ще кажа. Всеки има свобода и правото как да живее, с какво да се храни, как да се облича. Всеки има свободата и да мисли върху Божието Слово. Никой не може да налага на никой. Вижте, брати и сестри, често има коментари относно всичко това, което става. Има хора, които вече отиват към крайност, защото осъждат тези, които го правят, които Библията казва да не правиме това. Има пък други, за съжаление, отиват в фанатизъм, налагат на другите.
А едни пък казват, както Павел ги нарича в контекста на своите писания, силните във вярата и слабите във вярата. Разбира се, Павел в тези контексти говори относно постене, ядене на идоложертвено, слабите във вярата, силните във вярата, тези, които имат още живеят по плът и тези, които ходят по дух. Често Павел, ако четете и изследвате неговите послания в Новия Завет, ще видите, че той често говори за тези две групи. Особено пък Павел, той е от групата на силните. И наистина Павел е сложен, Бог му е дал много. И самия Петър говори за това в своите послания, че някои изопачават неговите писания за своя погибел. Но нека всеки, това, което ще кажа, да изследва лично, да не бързаме след това да критикуваме или да кажем не, това няма как да бъде. Защото знаете, че мъдрецът Соломон в книгата Притчи пише да отговаряш преди да си чул е безумие и позор за теб. Нека изследваме лично и нека дадем и свобода на мислене на всеки има правото да говори. Всяка година в Европа, Северна Америка, Южна Америка, в някои части на Източна Азия, говоря за Филипините, там в момента има много католици и много християни, Австралия също, някои части на Африка, но там знаете, че икономически държавите са по-беднички. Но основно тези континенти, където има болшинство от християнска маса, знаете, че християнство е над 2 милиарда като численост в света, следвано от исляма. И в повечето в тези райони на света се празнува Коледа. Като виждаме, няма лошо. Хората се снимат по молове, по елхи, снимат децата си с дядо Коледа, купуват си подаръци, хранят се. Няма нищо лошо, събират се около масата, вечерят заедно, посещават църкви. Всичко в рамките на нормалното. Ние живеем в този свят. Но Библията казва ли нещо относно това? Има ли стих в Библията, където Библията посочва да се празнува рождението на Христос? Ние знаем историята, че мъдреците, които идват от изток, според Евангелията, те идват и пренасят подаръци на Христос. Те идват от изток, от Вавилон, защото Вавилон са били едни от най-добрите астролози. Те идват и пренасят дарове на царят на царете. След това виждаме ангел Гавриил в Евангелието на Лука, всички знаете това, цитирам движение, идва и съобщава на овчарите, че се родил Спасителя на света. Ние виждаме, че Бог не иска израелския народ да бъде в неведение. Той съобщава за раждането на своя син. И ако сте чели следвали Евангелията, ще видите, че когато Йосиф и Мария идва раждането на Исус, няма място във Витлеем. Защото е препълнено и от римският историк Тацит и еврейският историк Йосиф Лави, понеже има тук всичките книги, те казват, че по това време са били около 2 милиона и половина поклонници. Толкова било препълнено, че наистина нямало място. Но това и друга страна, у своите си дойде, своите му не го приеха. Нямаше място за царя на небето. Това от духовна гледна точка. Но наистина по това време има огромно маси население, наистина където нямало място за тях. Интересно е, че ако изследвате какво казват евреите, и особено тези, които вярват в Христос, те се наричат месиански евреи, те казват, че Исус, Месията, Йешуа, той не се родил просто някак си случайен ден или месец. Той се родил около празника на Сукот, който е празника на шатрите. И това се пада около някъде, учените казват, и равините, и някои богослови, средата на септември, началото на октомври, който се нарича месец Елуил или Тишри. Но никъде в Новия Завет аз не виждам, ако има някой, нека да ме спре и да вдигне ръка или да се обади и да ми докаже, с тълкование, къде Исус е казал да празнуваме рождения му ден.
Има ли текст, където той казва да правиме това? Защото ние виждаме, че той казва на апостолите в Йоан 13 глава, Лука 22 глава, Матей 26 глава, а той изпълнява старозаветния празник Песах, Пасха. Той яде с апостолите. Той посочва символите, изпълнението, че виното е кръвта му, тялото, безквасния хляб е жертвата му. И казва, правете това за мое възпоменание. И когато отидеме в Деяния на апостолите в цялата книга, виждаме, че те всеки ден разчупваха хляба. Те постоянно правиха това. Но интересно е, че Исус точно казва, че ние трябва да припомниме тези святи символи, които ние с вас, християните, наричаме Господната вечеря. И както и Павел се изразява в 1 Коринтияни 11 глава, там проблема с коринтяните относно Господната вечеря или Песах, както е на еврейски. И ние виждаме, че той напомня да се празнува този празник. Дори Исус не намеква изобщо за някакъв рожден ден да се празнува. Интересното е друго, че ако погледнем цялата книга Деяния на апостолите, проверете си я, няма такова нещо да се каже, че апостолите се събират да правят това. Те се събираха и взимаха Пасха според еврейския календар и еврейските празници от Танах, т.е. от Стария Завет. Те празнуваха тази Господна вечеря, която напомняше за избавлението на Израил от Египет. И не случайно на 50-тия ден, т.е. имаме 40 дена след възкресението на Исус и 10 дена до Шавло, т.е. до 50-ница, когато се излива Святия Дух. И точно както евреите излизат от Египет и 50 дни след изхода на планината Синай на Хори, Бог дава закона. Така на 50-ница, който е Шавлот, Бог пък дава духа, но този път в сърцата. А за нас днес, знаеме, Господната вечеря ни припомня жертвата на Христос и Неговото възкресение. И това има двойна препратка. Първата препратка е, когато взимаме Господната, това ни връща началото към Голгота. Но пък Господната ни насочва към бъдещето в есхатологичен смисъл, че този, който умрял на Голгота, Божия син, е възкръснал на третия ден, ще се завърне, за да ни избави от този свят на грях. Тоест, точно както Бог избави Израил от Египет и прати Моше, така той ще прати Исус да дойде отново да избави и плътски духовен Израил от този свят. И Библията го нарича овцете, които са от всички кошари, всяко племе, език и народ. Виждаме в контекста на тройната ангелска вест, Бог, някой сте включил микрофона. Сигурно брат Митко, да. Благодаря. Няма нищо. И ние виждаме, че наистина Исус казва да направим възпоменание за Неговата жертва относно Господната вечера. За закона няма да говоря, защото той има морален характер. В целия Нов Завет Павел казва в Ефесяни 6 глава, почитай баща си, майка си. Йоан казва, любими ученик, дечица, пазете се от идоли. Дори Месият Исус в Евангелията казва, Бог е един и да възлюбиш Господа твоя Бог, която е първата заповед. Виждаме, че те в събота се събираха и правеха богослужения. Павел влиза в синагогата, езичниците го моля да се проповядва в и другата събота. Виждаме, че закона той има морален характер. Но относно празника, Песах, който е Господната вечеря, ние до днес с вас я взимаме. Но никъде не виждам апостолите да празнуват този празник. Има ли от вас някой да посочи конкретен аргумент относно рождението на Христос? Относно Библията? Всъщност евреите не са празнували рождени дни. Има някой богослови, чел съм равина Моисей Маймонит. Той казва, че когато Сатана уби децата на Йов, те по това време са празнували рождените си дни. Някой от синовете на Йов, защото той има 7 синове и 3 дъщери, или обратното, не мога да си спомня. Но за първи път, когато виждаме в Библията се
празнува рожден ден, аз го виждам в Битие 40 глава, там при фараона. Ако прочетете Битие 40 глава, ще видите, че това идва от Египет. И фараоните са си представили, че са синове на Ра, богове на земята, и с това те са въздигали егото си и са искали поклонение. Това идва от там, но при евреите това го няма. И когато отивам и в Новия Завет, това го няма. Но интересно, нека видим едни стихове относно това, дори още в Стария Завет. Ако сега отворим Второзаконие, 12 глава, и там 30 стих, чуйте какво Моисей е записал. Второзаконие, 12 глава, 30 стих. Чета. Второзаконие 12:30. Нека видим какво пише там. Внимавайте за себе си, да не се впримчиш и да ги последваш, когато бъдат изтребени пред теб, и да не разпитваш за боговете им, като казваш как служат тези народи на боговете си, за да направя и аз така. Тоест в контекста на Второзаконие, Бог съветва израелтяните да не използват, да празнуват празниците на езическите народи, защото те с тези празници почитат боговете си. Друг текст, опитвам се да бъда по-синтезиран, да приключа на бърже, за да не бъда много голословен и да имате и вие време да дадете въпроси и така заедно да изкарам изводи. Второзаконие 4.19, после ще ги обобщиме. Второзаконие 4 глава, стих 19, чета. Второзаконие 4.19. Това е нова Библия, взех от църквата на Еди в селата. 4.19. И да не би, като погледнеш към небето и видиш слънцето и луната, звездите и цялото небесно множество, да се заблуждаваш, за да им се кланяш и да служиш на тях, които Господ твоя Бог разпредели на всички народи по цялото небе. Тоест, самата книга Второзаконие показва, че това е повторение на закона. Както казват евреите, бампидар. Тоест Моисей е повторил закона, нали, той го е счупил, след това Бог той изработва повече, но това е повторение на закона и Моисей повтаря това на евреите там в Синайската пустиня. И виждаме, че често евреите са се отклонявали, няма да навлизам в подробности, добре, не говоря на хора, които за първи път чуват Библия, но говоря на хора, които са много запознати и следват. Много добре знаят историята на евреите. Те винаги отиваха към идолопоклонство. Ако погледнете от Битие до Откровение, с вяра и образа му това ще стане. Някои ще бъдат овце, някои ще бъдат кози, някои жито, някои плевели. Винаги има две групи, брат Кирил Петров. Но интересното е, че през цялата човешка история евреите винаги имаше при тях остатък, пресяване, защото някои се отклоняваха и отиваха към други богове. Особено по Езекил 8 глава, Езекил ги обвинява в поклонение на слънцето. И в 9 глава на Езекил идват тези 9 мъже, които поставят печата на верните. Винаги е било свързано с езическите божества, като Ваал, Молох и богинята Астарта, Ашторет и много други древни асирийци, вавилонци, египтяни, персийци, които евреите все отиваха след техните богове. Дори самия Соломон, знаете, че тези 1000 жени омаяха му ума и той тръгна към идолопоклонство. След това синовете на Соломон, Ровоам и Ровоам, следват примера на баща си. Но преди да навлизаме в подробностите, нека ви посоча какво направи синът на Соломон. Много интересен пасаж намираме, брати и сестри, в Третото царе, глава 12, стих 32-33. Обърнете внимание. И контекста там говори за точно това отклонение. Второзаконие, 12 глава, 32-33. Тогава Ровоам установи празник в 8-я месец на 15-я ден от месеца, подобен на празника, който ставаше в Юдея, и принесе жертва на жертвеника, така направи във Ветил, като пожертва телета, който беше направил и настанил във Ветил, жреците на високите места, който беше направил,
А на 15-тия ден от 8-я месец, месеца, който беше намислил в сърцето си, принесе жертва на жертвеника, който беше издигнат в Ветил и установи празник и за израелтяните се възкачи на жертвеника, за да покади. Често евреите правеха тези ритуали, особено кадяха на Вал по високите места на Товил. И забележете, той установява празник. Той установява празник. Има си ден, има си година, който той установява това. Както Бог установява съботата, както Бог предава закона и установява своите празници, които сочат към Месия и неговата жертва, така често израелтяните пренасяха поклонение на чужди богове и виждаме, когато царството по времето на синовете на Соломон, Ровоам и Ровоам се разделя, северно-южно царство, Юдея, и Израил, а през 7-8 век преди Христа. Но интересното е, че ако Библията не посочва конкретен стих и аргумент относно рождението на Христос, не ме разбирате погрешно. Аз не казвам, че ние не трябва да се възхищаваме и да направим преклон пред това рождение, защото не се родил някой обикновен човек. Родил се Спасителя на света Господ Христос, Божия Син. Емануел. Той се е родил. Бог с нас, както казва Матей 1.23. Но защо днес го правиме на този ден? И най-болно за мен е, че пастори в църквите, ще го кажа директно, те лъжат. Буквално това за мен е една лъжа, когато казват днес се роди Спасителя Христос. И когато ги попиташ как така, виж брат, ние не знаеме месеца, деня и 25. Така определя. Да кажеме това е невежество, разбирам, ще се научи. Дали някой се съобразява от някой други. Това си е личен, техен, тяхно убеждение и тяхната вяра. Но това е една лъжа. А Библията казва да не лъжа. И някои в евангелски църкви, за съжаление, виждам някои пастори се правят на дядо Коледа, се преобличат, а пък тук в Лондон, знаете, малко западняците, малко са дивяци, така да се изразя, по-емоционални. И някои тук в евангелски пастори в църкви отидох просто да видя, не само, че се правят на дядо Коледа, но много такива сценки правят, пускат го с някакво въже отгоре, минава през цялата църква като дядо Коледа с чувал и децата му се радват. Не знам какво е това и защо това става в църквите, но сега въпросът е наистина този празник Коледа. Откъде идва? Кой установява този празник? Какво означава това? Всъщност има теория и традиция, че това идва още от времето след потопа, брати и сестри, времето на след Вавилонската кула, ако знаете за Нимрод от Битие 10 и 11 глава, който е бил ловец и е бил първия строител, относно обединението, когато трябва да направят този град Вавилон и да говориш един език. И те се бунтуват против Бога, знаят историята, Бог разделя техните езици. Ние четеме текста от 11 глава на Битие, от 10 глава на Битие и до тук. Но ако не се ровим в историята, какво казват евреите, какво казват странични книги, за да разбереме по-дълбоко наистина какъв е бил греха на тези хора, че Бог е слязал и е сложил край на този строеж и на този бунт, който е бил против него. И оттам насетне започват тези поклонения на тези чужди богове, които за тях, разбира се, стои падналият Ангел Сатана. Той винаги в човешката история създава фалшиви божества, които да бъдат контра на поклонението на истинският Бог на Израел Яхве. Той винаги го прави това
и така отклоняват стотици хиляди народи в древността, като асирийци, вавилонци, персийци, египтяни, гърци, навсякъде по света. И брати и сестри, брат Митко, всички казват, че този човек, Нимрод, той имал много жени, но накрая, в средата на живота си, някъде в средна възраст, той взима собствената си майка, която е била малко възрастна жена, която се казва Семерамида. И те казват, няма как тя сега да роди от него, защото тя е възрастна, но става едно чудо, което тя забременява. Но преди да забремене тази Семерамида, тя сънува сън, ама кой Бог е дал този сън на нея, не мога да кажа, но със сигурност не е Бога на израелтяните, не е нашия Бог, който ние не вярваме. Тя сънува едно мъртво дърво, което няма как да ражда. Но изведнъж това дърво пониква и за една нощ расте. Интересно е, че това дърво, когато тя сънува, така казва традицията и легендата, това дърво е било елха. И интересно е, че на акадски език думичката за елха е тамузит, който е свързано с Тамуз, синът, който тя ражда от сина си Нимрод. След това, през цялото време човешката история, Сатана започва да омайва народите. И сега вижте какво прави Сатана. Нимрод, това е, казват, господаря на небето. Тамуз, синът или Машиях, Месия, и Семерамида, небесната царица. И ако изследвате Еремия, Бог често обвинявал чрез устата на Еремия евреите, че се поклонят на небесната царица. И тази царица, брат Митко, казва в книгата Исаия, че няма да стоя вдовица. Разбира се, често Бог сравнява Израел с Вавилон понякога. Когато евреите се отклоняват, той им казва Вавилон. След това Бог праща буквалния Вавилон да накаже духовният Вавилон Израил. Но в последното време ние знаем с вас от книгата Откровение, че Библията говори също за една жена, която се нарича царица и седи на много води, управлява света. Това е прототип, типология, че каквото е станало с евреите в буквалния Вавилон, това ще стане с духовният, т.е. какво е станало с плътският Израел в буквалният исторически Вавилон, това ще стане с духовният Израел в духовния Вавилон. Това го казва Жак Тукан, това го казва Кушкин в книгата си, Рой Алън Андерсън, Уолтер Файт и Джим Стейли, който е много добър говорител, аз го следя, уникален месиански пастор. Всички казват това, аз не го казвам от себе си, не съм някакъв професор. И те казват Нимрод, господарят на небето. И сега забележете как през човешката история във всички народи преминават тези божества и как си сменят имената. Става въпрос за едни същи персонажи, но с различни имена. Израелтяните наричат Нимрод Ваал. Израелтяните наричат Тамуз. Семерамида я наричат Асторет. Финикийците за Нимрод казват Ел, за Тамуз казват Бахсус, а за Семерамида Астарта. При вавилонците Нимрод е Белус, Тамуз е Тамуз, а Семерамида е Рей Иштар. И оттам идва Естер на английски. Естер, Великден, Иштар, Естер. При асирийците Нимрод е Инус, Тамуз е Херкулес, а Семерамида е Белтис. При гърците Нимрод е Юпитер, Тамуз е Атис, а Семерамида е Сибел Диана. Често Павел в Ефесяни казва, че се Великата Диана. При римляните, при гърците беше Зевс, при гърците Нимрод е Зевс, Дионисий е Тамуз, Диана е Семерамида. При римляните Юпитер, Атис, Сибел, Диана. При египтяните Ра, Озирис, Хор, Изити, Хатор. При индийците Вишну, Кришна
и Исидеваки. При китайците Пан Ку и Ханомуцуно. При мексиканците Теоцакал, Кетацол и Катукуле. И при скандинавците Один, Белдер и Фрида. Тоест това са сатанинските персонажи измислени, които пред цялата човешка история той вкарва в това. Но сега да ви кажа нещо интересно. Нека сега видяхме, че Библията не докладва относно да празнуваме рождения ден, но нека видим символите на Коледа и характеристиките с християнство и изобщо с Месия. Брати и сестри, не може Коледа без дядо Коледа. Не може Коледа без, на Запад я наричат ледената кралица, а в Източна Европа, нали, по-комунистическите бивши държави, Снежанка и 7-те джуджет. Не може Коледа без духа на Коледа. Не може дядо Коледа без елфи, без шейна, без елени, без книга, която записва подаръци, без да прегръщи да се снима с деца. Няма как да има дядо Коледа без да дойде от Лампландия, от северната посока. Интересно. Няма как Коледа без елха, звезда отгоре и много други неща. Но всъщност антихрист, да, Библията говори за един главен антихрист, който няма да е един човек, това ще е начин на мислене, дух. Но още по времето на Йоан имаме много антихристи. Тоест духа на антихриста, той е през цялата човешка история. Дори Мартин Лутер, книгата си Коментар на Галатяни, казва: ако ти се опитваш да добавиш твоите дела към жертвата на Исус, ти си антихрист. Тоест ти заемаш мястото на Христос. Така иначе антихрист, едни казват: аз съм в Адвентна църква, аз не съм в Вавилон. 50-ни католици православни, вавилонци. Ама ти може да си извън Вавилон, но Вавилон да е в теб. Жената на Лот излезе от Содом, но Содом не излезе от нея. Защото Вавилон е дух, той е начин на мислене. Така иначе дядо Коледа, Санта Клаус, Мери Крисмас, казва тук англичаните, от няколко дни главата ме боли. Нали, няма лошо, аз ги уважавам като хора, не казвам Мери Крисмас, но хората по традиция се напиват до козирката, по 3-4 дни пият, а тук по евангелските църкви, нали, казвам, пастори се правят на дядо Коледа, пускат ги с въже в църквите. Цирк голям. И дядо Коледа, Санта Клаус. И почти на всички езици е Санта Клаус. Ние в Източна Европа казваме дядо Мраз. Той идва термина, нали, от източното православие на Русия, от Сибир, Мраз, дядо Мраз, който идва винаги в времето, когато е зима. Но ако прекодирате името Санта, се получава Сатана, Сатан. Защото Сатан на еврейски означава противник. Противник. И ако прекодират, не само от дядо Коледа, и много други неща, обърнете внимание, че дядо Коледа има бяла коса и бяла брада. Той е старец. Интересно е, че ако отворите Даниил 7 глава, Даниил вижда отец, това са символи, метафори, че той има бяла коса. А бялата коса в Библията, според притча, е символ на мъдрост, относно гледна точка за човека, а относно за Бога, бялата коса в Библията символизира вечност. И сега, ако отворим Откровение, 1 глава, 14 стих, когато апостол Йоан вижда Месия в небесното светилище, в славата си, в Откровение 1 глава, 14 стих, вижте какво казва. А главата и косата му бяха като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Той вижда Месия, Христос, има бяла коса. Не, че Исус е старец и горе има грях. Ние знаме, че старостта е поради греха, но горе няма старци, няма стари хора, защото там няма грях. Ние остаряваме, умираме поради греха. Но това е метафора. Бялата коса е символ на вечност, не на древност. Защото Бог не е древен. Сатана е древен, но не е вечен. Бог е вечен.
Тоест той имитира Христос. След това виждаме дядо Коледа, нали, Санта Клаус, облечен в червено. Това е един измислен герой през 19 век от американците. Всъщност от филмите, също след това се рекламира и Пепси, нали, безалкохолната напитка. Всъщност американците и Уолт Дисни стои зад да се прокламира и популяризира дядо Коледа. Всъщност Уолт Дисни, които ние го знаем, популяризира анимационните филми. Всъщност Уолт Дисни, това не е тайна, той е масон 33-та степен. И ако попитате масоните кой е техният бог, те ще кажат архитекта на Вселената. Кой е той? Луцифер. Истинският син на Бога. Те обръщат Библията с главата надолу. Интересно, че той е облечен в червено. Всъщност червеното в Библията е символ на кръвта. Най-важната дума в Библията е кръв. Без кръв няма прощаване на греховете. Но ако отидем в Откровение 19.13, контекста на пришествието, когато Бог ще унищожи Вавилон, и Месията, когато идва, нали, вижда Исус с бели коне, с армията от небето, в Откровение 19.13 се казва, обърнете внимание, и беше облечен в дреха, обляна с кръв, и името му бе Божието Слово. Но тази кръв върху Исус, нали, това са пак символи, няма да бъде неговата кръв, защото той вече е дал кръвта. Тази кръв е на враговете му. Но няма случайно, червено. Другото нещо, дядо Коледа, до него в западните страни наричат ледената кралица и ние наричаме Снежанка. Всъщност жената в Библията е символ на църква. Исус ще дойде и ще облече църквата в бяло. Пак имаме копи-пейст. След това, той има книга, която записва през годината писмата на децата. Бог има ли книга? Книгата на живота. Дядо Коледа за добрите деца ще дава най-добрите подаръци. Послушни и непослушни. Всъщност, ако прочетете Йоан 5 глава 28 и 29 стих, ще излязат тези, които са вършили добро, ще възкръснат, и тези, които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Отново имаме копи-пейст. След това Бог има дърво на живота, който е символ на Месия, на Христос. Дървото на живота от Едем е символ на Исус, защото той идва и умира на дърво и дава живот. Но и дядо Коледа, и Коледа има дърво, наречено Елха. Интересно, отгоре звездата, която това е символ на Витлеемската звезда. Но преди това древните хора са се покланяли, особено в книгата на Исаия 61 глава, той ги обвинява, че отиват евреите при горичките и се покланят там на дървета. Да, те може да не са били елхи, често са били кедри, но в тайните общества те използваха звезда, обърната надолу с главата, която е сатанинска пентаграма, и призоваваха духове. Всъщност звездите, ако ги обърнеш надолу с главата, се получава глава на козел. Козелът в Библията, особено в Евангелията и в притчите на Исус, козлите са неправедните. И ние знаем за един козел, който ще бъде за отпущане, който са полагали греховете, наречен Азасел. И в книгата Откровение виждаме, че този козел, това е Сатана, който ще бъде пуснат 1000 години тук, а ще бъде затворен на земята. Друго интересно нещо е, че дядо Коледа има Шейна и Елени. Нали? Образно говоря, той е измислен герой. Но интересно е, че Исус ще дойде с облаци и ангели. И интересно е, че пророк Илия се възнесъл с огнени колесници и коне. Не Елени. Това са пак отново метафори. И ако отидете в Псалм 104, ще видите, че колесниците, това са облаците, правиш облаците си като колесници и своите служители като огнен пламък. Интересно е също, че той има елфи, които му помагат за подаръците. Исус има ангели, които ще изпрати да съберат избраните му по 4 краища на земята. Друго интересно е, че дядо Коледа по професия е дърводелец. Той прави дървени играчки. Исус какъв е бил? Нека видиме. Марко 6.3. Четем. Марко 6 глава, 3 стих. Този не е ли дърводелецът, син на Мария, брат на Яков, Йосия, Юди и Симон?
Интересно е, че дядо Коледа идва всяка година в края на годината. Исус ще дойде в края на времената, когато свърши човешката история. Дядо Коледа идва нощем и поставя под елхата подаръците. Исус ще дойде внезапно, нали? Така пише като крадец, не буквално. Това е метафора, нали, че дни и часа никой не знае, той ще дойде за тези, които са неподготвени, неразумни, не разбират времената, в които живеят. И друго интересно е, когато дядо Коледа живее на Северния полюс. Защо на север? Нормално елените живеят на север, той идва от север, но ако прочетете Библията, освен Псалом 48, вижте къде е строен храма на Бога или храма на Соломон. На хълма, както наказват евреите, Яркете и Цафон, най-крайните страни на север. 48 Псалом 2 стих казва: красив по възвестеността си, радост на цялата земя е хълмът Сион, където по северните му страни е градът на Великия цар. И дори днес в масонските ложи всички техни посоки на поклонение са към север. Дори олтара в Стария Завет светилище бил в северната страна. Интересно е, че когато настъпи глас за Божието Слово, според Амос 8 глава, те ще търсят от изток до север. Интересно е, че Сатана също имитира и самия Бог, наречен в Даниил 11 глава Северния цар. А дядо Коледа, този измислен герой от Холивуд, идва от север. Коледа си има дух. Духът на Коледа. Бог има ли дух? Божия дух. Христовия дух. Духа на благодата. Целият Нов Завет говори за това. И знаете, известната фраза на дядо Коледа, по рекламите я виждаме в ежедневието си, когато идва този празник, известната дума хо-хо-хо. Позната ли ви е тази дума на дядо Коледа? Хо-хо-хо. Но ако отидете в Захария, разбира се, в нашите Библии няма как да го разбереме, защото той е преведен от крал Джеймс на български. В Захария 2.6 се казва, нашите Библии така е преведено, чета Захария 2.6: горко, горко, бягайте от северната земя, казва Господ, защото ще ви разширя към четирите небесни ветрища, казва Господ. Но ако прочетете, отворите Библията на крал Джеймс на английски, там пише не горко, горко, пише хо-хо-хо. Така пише. Интересно защо. Дядо Коледа казва хо-хо-хо. Знаете ли как е името на дядо Коледа? В смисъл, този измислен герой, той всяка година има различни дядо Коледа, всеки се правят дядо Коледа, вече и пастори се правят. Но името в Мала Азия, днешна Турция, те го наричаха Николай. Николай, Свети Николай, така е наречен, особено в източната част на Европа, но когато през 19 век той се модернизира чрез Холивуд и Съединените американски щати, Николай става старият Ник. Интересно, ако сте гледали филми Изоставените, аз съм гледал всички части преди години, това е един евангелски филм и те 50-ните братя представят как ще дойде Антихриста, как ще бъде 7 години на скръб. Нали, има друга теория, които ние адвентистите знаеме, че не я приемаме, но все пак трябва да следиме, за да внимаваме за заблудите. Те казват, че Антихриста във филма, който гледах, се казва Николай. И той идва и говори с президента на САЩ. Във филма, нали, това е преди 10-15 години, старият Ник, така му казват, старият Ник. Но ако изследвате този свещеник Николай в Мала Азия, в Ефес и Антиохия, през първи век, той е карал израелтяните да ядат идоложертвено и е вкарвал деокетизъм в църквите, че Исус не е бил истински човек. Затова Йоан казва, изпитвайте духовете дали са от Бога. Всеки, който отрича Исус Христос, той не е от Бога, това е духа на Антихриста. И затова в книгата Откровение, 2 глава, Бог мрази учението на Николаите. Също с това е свързано. Друго нещо интересно,
дядо Коледа дава подаръци. Какво казва Павел? А Божия дар, подарък е вечен живот в Христи Исуса, нашият Господ. Евреите за думичката Елха на еврейски е Ецхамолах. Ецхамолах. И когато попиташ евреите защо е Ецхамолах, един евреин от еврейски да ви каже на английски или на български, ако говори и разбира, той ще ви каже, че древните израелтяни са се кланяли на кедрови дървета, които са били изглеждали като елхи, но точно когато са се покланяли на бога Молох и са пренасяли деца, и книгата Езекил говори това, около статуята на Молох имало такива кедри като елхи. И те от тогава евреите, нали, в техният език Ецхамолах, понеже елхата е в женски род, не е Ецхамолох, Ецхамолах казва. Но интересно е, че между месец ноември средата и някъде средата на декември в момента в Израел се празнува празника Хаг Самеах. Хаг Самеах означава празника на Ханука. И този празник Ханука, той не е в Божите празници, той е въведен от Макавеите. Ако имате православна Библия, там има, нали, добавени книги, първо Макаве, второ Макаве, аз имам така Библия тук, просто за информация. Бунта на Антиох Епифан IV, когато е внесъл идоложертвено, казва, че е пожертвал прасе на жертва на олтара на евреите, кръвта е взел на прастето, е пръскал върху Тора на еврейски. Това е било за евреите ужас. Убивал е жените, които са обрязвали синовете си. И макавеите се бунтуват против Антиох Епифан, дори някои умират и от тогава въвеждат Ханука, т.е. това е празника на светлините. И Исус, когато влиза в храма в Йоан 10 глава, казва на евреите: аз съм светлината на света. Защото това прави връзка с менора от Стария Завет. Това е било един символ, който е бил символ на дървото на живота и на Месия, като светлината и живота на света. И те казват, че точно на Ханука, по времето на Антиох Епифан, 3-4 век преди Христа, имало е малко масло на менората и те казват, че това масло трябва да издържи един ден. То е стояло 8 дни без да угасне. И това е било чудо за очистването на храма и от тогава евреите въвеждат Ханука. И докато сега в християнския свят празнуват Рождество Христово, Коледа, всъщност евреите в момента в Израел празнуват Хаг Самеах между ноември и декември, нарича се техния месец Кислев. И те слагат тази менора, палят тези 8 свещи и се молят на Елохим. Така казват евреите. И точно то съвпада с Рождество Христово. Но всъщност, 10 минути завършвам, интересно е, че император Константин, който, знаете, приема християнството през 3 век, той е нали знаете, Рим е преследвал християните, но някак си по чудо той вижда едно съновидение, вижда слънцето как се превръща в кръст. И това е бил знак за него, където той вече тръгва, приема християнството, спират гоненията и смесва, за съжаление, езичеството с християнството. И днес ние, за съжаление, виждаме тези практики и в света, и в църквата, дори брачните халки, знаете, рождените дни, безбрачието на свещениците, кръщението на малки деца, да се премахнат някои книги от канона, някои да имат 77 книги, някои да имат 66 книги, защото знаем, че протестантската реформация казва не на тези апокрифи, когато идват, нали, Мартин Лутер и реформаторите, докато православните католиците приемат тези книги и от тогава събора в Трен, събора в Лаодикия, тези църковни отци спорят, оттам също идва и арианството, че Исус е вечният син на Бога, там идва, нали, вече термина триединство, Тертулиан през 4 век, докато евреите казват Бог е Ехад, той е един, но под единство разбираме сложно единство.
това е друг въпрос, друга тематика, просто ви посочваме, оттам също идва и този празник Коледа, който е зимното слънцестоене, и всъщност това е раждането на тези езически божества, и през цялата човешка история всички тези, които посочих имената им, се празнуваха края на декември. Винаги всички тези божества съвпадаха с зимното слънцестоене. Интересно, ако погледнете археологията, дори аз тук съм бил фондом в Британския музей, тук има огромни зали, ако посетите някога Лондон на гости по работа или като туристи, посетете, може и някои от вас са го посетили, посетете Британския музей. Аз съм го посетил 5 пъти, огромен е, с огромни зали, над 5 милиона артефакта. Англичаните са големи кръвти, те са крали историята и артефакта на египтяни, гърци, но аз видях асирийски артефакти, цилиндър на Кир, на Навуходоносор на Валтасар, на юдейския цар Йоаким. Видях свитъците на Кумранските пещери, видях Исаия, оригинален Исаия, пипнах Библията на Мартин Лутер. Това са уникални неща тук, но забелязах, че във всички камъни има два символа – луната и слънцето. Не случайно в ислямския свят има луни и звезда, това е друга тема. Кой е Аллах, лунния бог, това е друга тема. Но наистина те са били слънцепоклонници, затова втората заповед забранява поклонението на тези небесни тела. Защото те служат за показване на времената, годините. И вижте, тази египетска архитектура, тези вавилонски науки са проникнали в нашия свят. Езика на латин, на гърците. Виждаме в медицината всички термини са гръцки, хирургия, гинекология. Всички идва оттам. Той е проникнал във всички религии, във всички аспекти на живота. И точно този раждането на Коледа, дали е езическа, това ние разсъждаваме, не мога да излъжи да ви кажа, да, тя е християнска. Тя е езическа. Тя няма общо с Исус. Дядо Коледа няма нищо общо с Исус. И за мен, казвам го открито и не се съобразявам с църкви, пастори, папи. Изобщо аз казвам директно, защото истината с истини аз не мога, моята съвест му уморява аз да стана против истината. За мен тези, които излизат на вълни на 25 и казват честито Рождество Христово, за мен е лъжа. Защо? Защото Библията дава аргумент кога се роди Исус. Но трябва да познаваме еврейските неща, за да стигнем точно до неговото раждане. Не да определим деня, но месеците ние знаем. Кои си знам, че вие ги знаете, но това е друга тема, брати и сестри. Друго интересно, според еврейската гематрия, името евреите казват Хасатан. Хасатан, или ние знаем Сатана, Сатан противник, дявола Луцифер, но еврейските букви на Сатана Шин, Тет и Нун. Знаете, че гематрията е наука, която превръща буквите в цифри. Буквите в цифри, ако искаме да разберем Откровение 666, трябва да познаваме еврейската гематрия, как са мислили евреите. Брати и сестри, ние четем преводи и няма как да разберете по-дълбоко текста, ако не ровиме малко с оригиналите. Да, някои от тук са по-стари, няма този достъп и тази опция, но ние с вас, които се ровиме, четеме, ние сме разумни хора, съвременни хора и трябва малко да се поровиме, да пречупиме, извинявайте, това ограничение на едно място и да погледнем писанието само през определени църковни очила. Святия Дух е дух на свобода и той може да даде повече. И така иначе, ако погледнете еврейските букви на Сатан, Шин, Тет, Нун. Шин дава 300, Тет дава 9, Нун дава 50. Общо 359. Защо 359? Сега ако ви попитам, като адвентисти от седмия ден, кой е малкият рок от Данаил 7.25? Всички ще кажете Ватикана, папството. Той промени времена и закони. Съботата в неделя, втората заповед е махната. Той въведе кръщение на малки бебета, брачни халки, безбрачието на свещениците. Знаеме тези неща. Великата борба казва това. Много информация има и в Google, и особено сега с чата с изкуственият интелект.
Аз се очудвам, че в момента изкуствен интелект знае повече от богослови, от пастори. Изкуствен интелект и дори когато го питам, помоли се за мен, знаете ли каква молитва прави? Майко мило. Той знае всичко. Google пасти да яде. Кръга на шегата, разбира се, но това е факт. Интересно е, че 359, ние с вас живеем според Григорианския календар. 2025 предстои след една седмица. Да сме живи, здрави и Бог да ни благослови нас и нашите деца. Но евреите боравят с лунният библейски календар, а ние с Григориански. Ако погледнете, 359-я ден от годината е 25. А името Сатан, според гематрия, дава 359. Шин 300, 9, Нун 50. 359. Интересно е точно на този ден на Слънцето, на зимното слънцестояние, всички древни народи са се покланяли. Отворете интернет да видите в Норвегия, Швеция, Финландия, какви тържества се прави на бог Крампус, какви кукери, какви ритуали, как се обръщат към Слънцето. Всички древни народи се пренася от този празник и това за мен изобщо няма връзка с раждането на Христос, изобщо с християнството и с Библията. И това е чист. И знаете ли, че 359-та глава на Библията е първо летописи 21 глава. 359-та глава на Библията е първо летописи 21 глава. Какво има там? За първи път там се спомена името на Сатана. Буквално Хасатан на еврейски. Няма случайни неща, защото Библията, брати и сестри, ще кажете, ама ти сега в гематрия отиваш, философстваш. Как да ви обясня? Веско ще ме разбере и другите, които сте строители. Трябва да намаже стената, ще трябва мастар, ще трябва мистрия. Трябва да наковеш един пилон, не можеш да вземеш мистрията, ще ти трябва чук. Така и в Библията, брати и сестри. Един археолог трябва да има глед, трябва да има чук, трябва да има четка. Така и ние, когато сега четеме в текста, има числа, гематрия. Когато се споменава река Ефрат в съзнанието ти, айде география. Когато се споменава на Ходоносор, обсади Иерусалим, политическа обстановка, историческа обстановка, дава история на Вавилон. Така се борави с Библията. Трябва да боравиме. Библията се чете, сено ядеш риба. Трябва внимателно да се пипа. Но разбира се, Святия Дух. Ако Святия Дух не ти отвори ума, няма да разберем. И някой се чута, ама къде отиваш, гематри, какви са тези неща? Аз няма как да разбера Библията, ако някой по-дълбоки неща, аз ако не видя пресната оригинал. Да, не всеки има възможност, но Бог е дал пък на някой, който ние да се учим. Па не някой да налага да каже, ама аз каквото кажа, това ще стане. Бог може да даде повече едни фарисеи, един Никодим, които са били толкова грамотни, един Петър и Йоан ги направиха шах и мат. И казва, вие сте рибари от Капернаум. Вие нас ли ще научите целият учен съвет? Знаеш ли да четеш? Не. Знаеш ли да пишеш? Не. Какво казаха? По-добро да се покоряваме на Бога, не на човец. Защото ние не можем да спрем да говорим това, което Господ ни казва. Така казва Господ. Не така казва папата, така казва онзи пастор, така казва нацар. Така казва Господ. И ние трябва да видим какво казва Писанието. Сега накрая, много важно. И ви давам думата. Брати и сестри, може ли ние да осъдим на тези, които празнуват този празник? Какво казва Библията? Не можем. Сега ако кажа, Веско, ще дам пример. Веско, ти си сложил хав вътре, брат. Гати и идолопоклонник. Ти нарушаваш Тората за язък за теб. Кой съм аз? Ако Веско прави това, аз го обвинявам, че идолопоклонник. Аз ако не си плащам данъците, какво правя? Какво прави, ако аз мразя брат си, но обвинявам Веско, че идолопоклонник? С какво искам да ви кажа с това? Да не бъдем нито много консервативни, но да не бъдем и много крайни, но да намираме свободата в Христос. Сега ви кажа, да имам отлично убеждение, че преди аз съм правил това. Когато синът ми е бил по-малък, плачел виждал при другите деца, купувах елхи.
Сега, слава Богу, аз не купувам елха. Нали, казвам им, това е моето лично убеждение. И ако си спомняте, апостол Павел, когато имал проблем с римляните, християните в Рим, брати и сестри, относно че те постят друг ден, някои ядат всичко, някои не могат. Какво казва в края на 14 глава на Римляни? 14.23. Но онзи, който се съмнява, се осъжда, ако яде, защото не яде от вяра. И ето фразата, която аз взимам. А всичко, което не става от вяра, е грях. Сега ще кажете, Сачо, даде аргумент, история, Библия, гематрия. Но ако вие лично ни следвате и не сте убедени, няма как. Павел казва, всичко, което не става от убеждение, е грях. Аз се убедих, че за мен този празник няма нищо общо с моя Господ. Аз не слагам елхи вкъщи. Признавам, украсявам къщата с светлини, с лед лампи и отвън, и отвътре. Отиваме на центъра, понеже аз 3 години вече половина, близо 4 съм в Лондон с моето семейство. Отиваме 23-24 декември, не на 25, защото на 25 тук много е натоварено, много народ, много трафик. Отиваме в центъра на Лондон, има една улица, това е зона 1 на Лондон, Оксфорд Циркус, и на Реген Стрит, улицата ги наричат ангелите на Лондон, цяло украсена с ангели. Огромни светлини с ангели, хората се снимат, пазаруват по магазините, ние отиваме в моето семейство, купуваме някакви дрехи, спортни или на децата, някакви играчки, ако искат, или някакви смартфони. Ако Бог ни позволи финансово, кой колкото има възможност, вечеряме и се прибираме, помолваме се, това е. Нова година, когато идва, най-нормалното, знаем ние като адвентисти, при зале слънце, се помолваме. Все пак живееме в този свят и всичко трябва да бъде в рамките на нормалното. И както казва апостол Павел в Римляни, отново 12 глава, стих 2, чета, знаете този стих, Римляни 12 глава, 2 стих. И не дей се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяване на ума си, за да познаете от опит какво е Божията воля, това, което е добро, благогодно на Него и съвършено. Идва нова година, ние при зале слънце, понеже тук църквата на Еди ни е далеч, час и 20 пътувам с метро, сменям 3 метра, District Line, Central Line или Jubilee понякога, и след това се прехвърля в Piccadilly Line, за да стигна до Болс Грин, където е църквата на адвентистите и там пастор Едуард Шишян. И малко ни е далеч, но когато имаме възможност, особено събота, няма много движение и метрата някак си закъсняват, понякога не идват. Няма такъв голям пиков час и седиме си вкъщи, пускаме онлайн, гледаме църквите, помолваме се, вечеряме си, това. Разбира се, аз все пак не съм 55 години, едва съм на 35. С едни приятели от тук отиваме на центъра на Лондон, Лондон Ай, и там посрещаме фойерверките, което наистина е грандиозно и много красиво всяка година, но трябва да се внимава, защото има всякакви хулигани, трябва да се внимава. Даже сега на Коледния базар в Германия стана голям инцидент. Чух по новините, че има ранени, там германската полиция затворила всичко. Знам, че някой от тук отивате, снимате се с децата си, разхождате, нищо лошо, аз не мога да ви осъждам. Това си е вашия живот, това си е вашата вяра, но пазете се, внимавайте и бъдете разумни, изследвайте лично Божието Слово и, както казвам, завършвам с този стих, имате думата, това е моето пожелание към вас. Въпреки че Павел, контекста тук е друг, относно коринтияните, защото пред нас елхата не е буквален Бог, ние да се кланяме на елхата. Богът на човека е в ума. Човек може да се изгради богове в ума, може да сме и модерни идолопоклонници. Не казваме, брат, остави, хората са искрени, добри. Да, ние може да сме искрени, но може да сме искрено заблудени. Но трябва да оставим истина, такава каквато е. Първо Коринтияни, 10 глава, това е последния стих, 31-я, Първо Коринтияни, 10 глава,
стих 31 чета: и така ядете ли, пиете ли, вършите ли нещо, всичко вършете за Божията слава. Брати и сестри, ние с вас видяхме, че няма конкретен стих и аргумент, който Исус се казва: празнувайте моя рождение. Той каза: вземете, яжте и пийте, направете това за моето възпоменание. А знаем, че Господът е свързан с неговата смърт и възкресение. Това правим. Закона си стои, той има морален характер. Не може да каже Господ не кради, ние да кажем голяма работа остави. Това е морално изискване, ние не можем да отхвърлим. Но относно Господната, той ясно е казал да направим това за негово възпоменание. Но за мен, казвам, това е моето убеждение, моето виждане. Някой да излезе и да каже: не се е родил Христос. За мен това е лъжа. Но не мога да ви осъжда, ако вие нещо правите. Имате свободата да мислите, да изследвате и, както казва Павел, ядете ли, пиете ли нещо, вършите ли нещо, всичко направете за Божия слава. Бог да благослови вас, вашите дечица, семействата ви. Желая ви една хубава и успешна година с Бога напред и нека да бъдем към бъдещето с Христос. И бъдете добри хора. Не казвам да бъдете ангели или големите християни. Важно е какво има под дрехите, да имате сърце. Бъдете добри, правете най-добро за любимите си хора. В края на тази година разходете се, вечеряйте, направете снимки за спомени, прощавайте си, нахранете бедните, уважавайте пасторите, изследвайте Словото, не осъждайте тези, които имат различно убеждение от вас, но нека всички вървим напред с Христос, нали, и с Духа в нас и Библията в ръце. И един ден да дойде истинският цар на царете, Исус Христос, и да видим лицето на този, който се е родил и ще се завърне отново за нас. Но нека Исус да се роди в сърцата ни. Амин.